Само ще ви помоля, защото този телефон... Телефоните ви са под камера. Готови ли сме? Здравейте. Ние сме тук, за да продължим да събираме подписи. Вие готови ли сте с фотографите да пречим вече? Почвате ли да пречим? Почваме да пречим. Събрали се да събираме подписи и тук. Подписката всъщност тече от доста време. Днес продължаваме да събираме подписи. В София днес на, мисля, че на колко, на 5-6 се събират подписи, за да ги внесем в Централната избирателна комисия. Коалицията, която ще внесем, е с име Изправи се утре вън, което е най-краткото название за повода, поради който сме заедно, най-краткото название, заради което се събрахме хората някога миналата година на площада, и затова е с тази най-малко необходима причина сме озаглавили коалицията, защото всъщност очакваме едно нещо. Хората да се изправят и да изгонят мутрите. Разбира се, след това има и много други поводи, свързани с управленски предложения, които ще бъдат изложени в програмата ни, но това е най-малко, което искаме. Затова и коалицията се казва по този начин. Колко пъти са се необходими? 500. Прахме се още късно от Варна, където открихме 3 офиса на Изправи се и събрахме няколко стотин подписа. Вече сме готови с 4000 от подписите, събрани от цялата страна, което е с 1500 повече от необходимия брой. В вторник, 9 февруари, ще внесем документите за регистрация на обединението Изправи се, мутри вън. Двете граждански платформи, Изправи се БГ и Отровното трио, се обединяваме за участие в предстоящите избори с общи граждански листи. В 45-то народно събрание ще представляваме обикновените граждани, не партийните елити, не икономически интереси, не бизнес кръгове. Нашите приоритети са ясно заявени. Това са повишаване на доходите на българските граждани и преизчисляване на пенсиите, дълбока съдебна реформа, преосноваване на институциите, борба с монополите и за чиста природа. За да се върне чувството за справедливост на българските граждани, ще направим ревизия на управлението на Борисов и ще кажем ясно на българите къде са отишли техните пари. Ще работим в 45-то Народно събрание за създаване на мнозинство на почтените. Няма по никакъв начин да подкрепяме правителство на ГЕРБ и на ДПС, нито ще управляваме заедно с ГЕРБ и с ДПС, защото за нас те олицетворяват едноличния модел, задкулисния модел, срещу който аз с помощта на подкрепящите ни партньорски организации се изправих миналата есен в София фронтално, еднолично, лично срещу едноличния модел. До края на този месец ще бъдем готови с нашата програма, в която ще предложим мерки за обикновените хора. Това са повишаване на доходите на българските граждани, преизчисляване на пенсиите, като ще отменим облагането на доходите до 650 лева. Това ще бъде първата мярка. Имаме ясно разписани мерки за подкрепа на малкия и средния бизнес, като ще обявим данъчна ваканция в рамките на кризата, ще гарантираме, че парите от Европа ще стигнат до малкия и до средния бизнес.
Това са огромни пари, които този път трябва да стигнат до бизнеса и да бъдат използвани за модернизация на икономиката и за повишаване на доходите. И разбира се, ще подкрепим слабите и уязвимите с ваучери за социални услуги, безплатни детски градини и ясли, ваучери за храна, за отопление, за детегледачи, една разгърната социална политика. Какви ли ефти проблеми при екстатията на името на коалицията ЦИК? ЦИК очакваме всякакви проблеми, естествено. Идеята на ЦИК е да спрат всички, които не са ГЕРБ и БСП и ДПС. Няма... Очакваме проблеми, но това е нещо, с което се правим. Аз бих се поздравил да допълня госпожа Манолова. Не само ревизия на управлението на Борисов, но и разследване на ОПГ ГЕРБ, Борисов, Цветанов и прочие. Разследването ще приключи само по един начин, съобразно резултатите. Незабавно почваме. Най-важното нещо е правосъдна реформа. Най-важното нещо е да направим така, че бухалката Гешев да бъде извадена от ръцете на политическата мафия. И да направим така, че цялата Гешевтина да излезе. Т.е. да имаме ефективно работеща прокуратура, разследващи органи, изцяло ново МВР. И спиране на кражбите. Това са най-важните неща, с които трябва да започнем. Всичко останало е на второ място на нашия мнение. Ето нещо, което не казвам. Че с регистрацията на Единна народна партия, движение 21 и ДБГ, което е тук, още с регистрацията на тези три партии, още доста партии, като ВОЛТ, Земеделски народен съюз, ще взема да пропусна някого, и повече от 20 неправителствени организации. Така че всички тези хора ще работят заедно. Ползваме регистрациите само на три партии, за да не се превръщаме в Отечествен фронт, в който 220 партии участват. Но това не значи, че някой от партньорите, който не носи регистрацията, има по-малко право на глас, по-малко право на мнение или по-малко право да формира програмата за управление, която ще бъде предложена на българските граждани. Всички работим заедно. Формираме граждански листи, в които 70% от местата са за граждани и само 30% за партийно ангажирани хора. Имаме десетки предложения от цялата страна. Предизвикателството е да подредим листи, в които хората с кауза, експерти, активни, млади, да бъдат включени на челните места. Продължаваме да настояваме за съотношение най-малко 70-30 полза на безпартийни граждани. Все пак не участвате ли проблем за квалификацията му, да може да се обиде? Квалификация за кого? Смисъл мутри, Иван. Смисъл мутри, те ще се обидат, че ги наричаме мутри, че не ги наричаме трети. Това няма да е. Въпрос е, дали правно... Би трябвало, ние четахме внимателно закона, не би трябвало да ни спане. Естествено, имайки предвид, че ГЕРБ държат ЦИК, вероятно ще ни спане. Имате ли план Б? Да, имаме план не е малък, включително. Така че ще се справим със сигурност. Факт е, че ЦИК, в която са представители на партиите от статуквото, се опитаха да променят правилата абсолютно незаконно, така че граждански формации да не могат да се регистрират с наименуванията си за участие в предстоящите избори. Следихме много внимателно дебата, както и решението. Няма абсолютно никакво изискване или никаква забрана за това какво ще бъде наименуванието на обединение, което ще участва в предстоящите избори. Всеки отказ да бъдем регистрирани под наименуванието Изправи се, мутри вън, ще бъде произвол, ще бъде разправа, политическа разправа, политическа поръчка на Централната избирателна комисия срещу гражданите. Тъй като, нека да го кажа ясно, забрана за включването на това наименование в бюлетината за предстоящите избори в изборния кодекс няма. Но ние видяхме как ЦИК се превръща в бухалка на властта. Ще се противопоставим с всички средства срещу опитите да бъдат изкривени, манипулирани следващите избори, включително и с отказ за регистрация на различни демократични субекти. Използвам случая да призова още веднъж българските граждани, които искат да има честни избори, да се записват в платформите на демократичните субекти, които ще участват в изборите,
А също така и в офисите на Изправи се. Вече има десетки офиси в цялата страна. Ние сме набрали близо 7000 доброволци и застъпници, но оставаме с протегнати ръце към Има такъв народ и Демократична България за общо опазване, наблюдение на честността на предстоящите избори. Само заедно, вчера открихме три офиса във Варна, ще открием още в Смолян, в Бургас през следващата седмица, така че българските граждани имат къде и офлайн лично да се запишат за участие в предстоящия вот. Призовавам също така всички българи днес в 16 часа в триъгълника на властта ще има нов голям национален протест, да се включат в него. Ако тези хора се почувстват лично засегнати от наименованието. От наименованието, това ще е прекрасно признание пред българския народ. Поздравявам. Мутрите, по-важното е, че докато мутрите са във властта, че ние гражданите отвън ще направим всичко възможно мутрите да бъдат вън. Така че все едно дали се казва така коалицията или не, това е посланието, което излъчихме миналата година и всъщност го убедихме още преди доста време преди протестите, така че ние ще настояваме мутрите, мястото имат затвора, не във властта. Благодарим. И аз благодаря. Приятен ден на всички. Заповядайте на площад Славейков да се подпишете и вие.